Историята на човечеството е като безкрайна книга, в която някои страници са изтрити, а други са написани на език, който още не разбираме. Археологията се опитва да прочете тези страници, но понякога се появяват открития, които не просто отговарят на въпросите ни, а задават нови и още по-странни. Преди да започнем, не забравяйте да се абонирате за канала Всичко най-най и да харесате видеото, ако обичате загадъчни истории и истински научни открития. Днес ще ви разкажа за някои от най-загадъчните археологически открития, които объркват учените и до днес. Антикитърският механизъм – древният компютър. През 1901 година в останките на потънал античен кораб край гръцкия остров Антикитера водолази откриват на пръв поглед обикновено парче бронз, покрито с морски отлагания. По-късно се оказва, че това не е просто ръждясал предмет, а сложен механизъм с повече от 30 бронзови зъбни колела. След десетилетия изследвания, учените осъзнават, че устройството е било аналогов компютър, създаден около 2 век преди новата ера. То е изчислявало движенията на планетите, слънчевите и лунните затъмнения и е помагало на древните астрономи да предвиждат небесни явления. Днес наричаме това откритие Антикитърският механизъм и въпреки, че е на повече от 2000 години, неговата сложност все още надминава представите ни за античната технология. Саккарската летяща птица – дървената мистерия на Египет. През 1898 година, при разкопки в древния некропол Саккара в Египет, археолозите откриват малка дървена фигурка с форма на птица. Тя е изработена с прецизност, която изненадва дори съвременните инженери. Фигурката няма пера, но има опашка, която прилича на стабилизатор на самолет. Датирана е от около 200 години преди новата ера, много преди човечеството изобщо да разбере принципите на аеродинамиката. Никой не знае с каква цел е създадена. Дали е била детска играчка, религиозен символ или опит за летателен модел. И до днес някои учени смятат, че това е първият опит на човека да разбере силата на въздуха. Багдадската батерия – електричество от древността. В 30-те години на 20 век в околностите на Багдад археолози намират странен съд от глина. Вътре има меден цилиндър, а в него желязен прът. Тази конструкция удивително напомня на примитивна батерия. Когато подобен съд се напълни с кисела течност, като оцет или лимонена киселина, той действително произвежда електричество. Никой не знае дали древните в Месопотамия наистина са разбирали какво създават. Някои смятат, че батериите са били използвани за електрохимично покритие на метални предмети. Други вярват, че са имали ритуално предназначение. Но фактът остава, някой преди повече от 2000 години е открил начин да създаде ток. Диска от Фестос – езикът, който никой не може да прочете. През 1908 година на остров Крит археологът Луиджи Перние открива в древния град Фестос малък глинен диск, покрит с спираловидни редове от мистериозни знаци. Дискът е датиран около 1700 година преди новата ера и се смята, че е един от най-ранните примери за печатна техника. Всеки символ е бил отпечатан с малък печат, а не изписан на ръка. До днес никой не е успял със сигурност да разчете текста. Не е ясно на какъв език е написан, нито какво означава. Някои предполагат, че съдържа молитва, други, че представлява карта или календар. Но истината
остава скрита в спиралите на глината. Лондонският артефакт, чукът от миналото, който не би трябвало да съществува, през 1936 година в щата Тексас, Съединените щати, семейство случайно открива камък, в който е вграден ръждясал чук. Камъкът е геоложки датиран на повече от 100 милиона години. Самият чук изглежда изработен по човешка технология, с метална глава и дървена дръжка. Ако датировката е вярна, това означава, че предметът е бил създаден дълго преди появата на човека. Науката все още спори дали това е геоложка случайност или доказателство за нещо, което не разбираме. Фактът, че този обект съществува, продължава да поражда въпроси, на които няма окончателен отговор. Кристалните черепи, перфектни, но непонятни, през 19 век в Централна Америка започват да се появяват чудно изработени черепи от прозрачен кварц. Най-известният от тях е открит в Белис и е наречен черепът на съдбата. Изработен е с такава прецизност, че дори съвременните инструменти трудно биха могли да го създадат без следи от обработка. Кристалът е толкова чист, че разсейва светлината по почти съвършен начин. Никой не знае кой го е изработил, как и защо. Някои вярват, че черепите са ритуални предмети на древната цивилизация Май, други, че са по-късни фалшификати. Но въпреки всичко, мистерията около тях остава неразгадана. Древният космонавт от Турция. Статуетката, която предизвика въображението. В музея в Анкара се пази малка глинена статуетка, датирана от около 3000 години преди новата ера. Тя изобразява човек, който седи в нещо, което удивително напомня на космическа капсула. Лицето му е скрито под нещо, приличащо на шлем, а ръцете му са поставени на лостове. Някои учени смятат, че това е просто митологична сцена, но други виждат в нея необяснимо познание за технологии, които не биха могли да съществуват в онази епоха. Каквото и да е било намерението на Създателя, статуетката продължава да привлича вниманието на изследователите. Механизмът от Небра – звездната карта на бронзовата епоха. През 1999 година в Германия е открит бронзов диск, украсен с златни символи на Слънцето, Луната и звездите. Този предмет, известен като Небра диск, е датиран на повече от 3600 години. Смята се, че това е най-старото астрономическо изображение на небето, създадено от човека. Дискът е използван вероятно за определяне на сезоните и за астрономически наблюдения. Той доказва, че хората от бронзовата епоха са имали далеч по-задълбочени познания за космоса, отколкото сме си представяли. От древни механизми и непонятни символи до предмети, които не би трябвало да съществуват, всяко от тези открития е прозорец към миналото, но същевременно е и огледало, в което виждаме собственото си незнание. Историята не винаги е такава, каквато си мислим. Понякога малък артефакт може да промени начина, по който разбираме света. И може би, някъде под земята, все още чака следващото откритие, което ще ни накара отново да се запитаме колко всъщност знаем за онези, които са били преди нас. Ако това видео ви е харесало, дайте палец нагоре и се абонирайте за канала Всичко най-най. Очакват ви още невероятни факти, загадки и истории от света,
които ще ви оставят без думи. Благодарим ви, че гледахте!